хора! Днес ни е последен ден в хотел Барон Палас. Това е топ хотела на Хургада. И днес пътуваме за хотел Клеопатра, където ще бъдем в 2 нощувки. Така че следвайте какво се случва. А вече от утре плануваме да си направим или шнорхелинг с делфини на кораловия риф, един от кораловите рифове, или да отидем на сафари, ще видим. Както разбрахме вчера, ни беше последната нощувка в хотел Барон Палас, който е топ. Сега пристигаме в Клеопатра Luxury Resort и предстои да видим какво ще ни предложи хотела. Така че ще ви държим в течение и продължете да гледате това видео. Качили сме се вече на шатъла на автобусчето и пътуваме за Луксор. Насъдили сме се като сардини. Вили, как се чувстваш? Чудесно. Супер. Като сърденка. Вижте колко е нетипично с дебели яхта сме, защото тези дни, последните два всъщност наистина е малко по-хладно. Но може би защото е рано сутринта. И току-що акостирахме в Луксор, пълно е с автобуси. Не мога да кажа колко са, но сигурно са хиляди. Бучета, автобуси, абсолютно луднице. Тръгваме с нашата група, ние сме около 10-12 човека. С една доста приятна мадама, която ще ни е гита за деня. Има зверски много народ, но логично, е нормално. Вижте само за какво става въпрос. Толкова много народ има.
Уважаеми дами и господа, излязохме от Луксор и Кърнак и сега се запътваме да обядваме на един ресторант, който се намира в непосредствена близост до река Нил, така че ще ви покажем след малко. Сега пристигаме с автобуса на реката и сега ще се хванем някоя от тези лодки, не знам точно коя, или някоя от тези по-големите, и отиваме да обядваме. Това ще се случи от другата страна на реката. Nice. Nice, very good. Wow. Много е яка лодката, интересно са някакви цвет. Отиваме да обядваме. Тук, ако си мисля, че в България улиците са зле, погледнете за какво става въпрос тук. Welcome, welcome, welcome! Влизаме в Crocodile Restaurant. Every Wednesday they have a big market for camels, so all the camels they use for the tourists in the premises. We're crossing by two massive statues. Вече сме на долината на царете. Ще слизаме от буса и се запътваме към гробницата на Хачепсут.
Първо тръгваме се от долината на царете, Амон-Ра, Рамзес 3, 4, 5, 6, там всички. Беше интересно, но се надява да видим гробницата на Тутанкамон. За съжаление обаче не успяхме, защото няма време, понеже гледали сутринта закъснява с почти час. И понеже ще трябва да бързаме за още едно място, след малко ще ви покажем кое. Трябваше да се тръгнем, сега се возим в една такава голф количка и е много готино, нали видим? Да. Добре. Границата на Белгия била в Египет и понеже била на Луксор днес и на долината на царете и сега има жестоки задръствания. Колите свирят, хората крещят, полицаите също регулират по някакъв супер странен начин и е тотална лудница. Сега влизаме в хотел Ксанаду, в стаята си и така, ето тук е банята, доста е просторна между другото, доста широка и хубава баня бих казал. Добре заредена бих казал с козметика и така, добре. И ето тук като си влезем, Иван ме изпревари, има... Стандартна двойна стая, не? Не е стандартна двойна, има още... Това е... Просто добавили още едно легло, да. Ето така изглежда. И ето тук има още едно допълнително легло, което е сложено. Терасата е доста готина между другото, голяма, широка, даже има и диван на нея. Ето това е гледката ни, гледка към ресторанта, басейна, морето в далечината и отдолу тези, които са на нулев етаж, имат такъв басейн. Това е, готино е, определено. Ксанаду резорт, да е много голям комплекса. И сега си говорим с менеджера на всички ресторанти и му обяснявам, че храната е много добра. Наистина много заслужава това място, защото освен че територията е много красива и поддържана и стаите са хубави, храната в ресторанта е невероятна, има много голям избор и това е абсолютно доказателство за качеството на един хотел и съответно неговото обслужване. Искам да ви покажа какво предлагат за хапване. Тук има много различни видове пица или лодка, не знам точно как да се изразя. Изключително голям избор. Ние на обяд не сме правили снимки, но сега попитах менеджера на ресторанта и тъй като все още няма гости в ресторанта, не е отворил. Той им позволи, така че искам да ви покажа какво голямо разнообразие предлага този хотел. Наистина има много неща, много голям избор от салати, десерти, супи, основни ястия. Ето там даже се вижда, може би в конвертомата има пилет на грил за вечеря. Ето тук има една презентация дори на пилето. Тук има разни сосове, това предполагам, че е телешко. Има наистина много неща, няма да обикалям всичко. Ето тук да ви покажа. Има свежи салати, всичко наистина е изключително прясно, изключително вкусно. Убедихме се от обяда. Ето тук има още различни видове салати. Вижте само домати колко много различни видове и начини, по които е нарязано има. Ето тук има някакви други разядки. Това е риба.
Ето тук също има някакви различни видове месо, направено на руло. Тук е частта с сирената, много различни видове. Моето любимо бри. Тук са различни манджи, картофени кюфтета. Това са някакви неща, които не знам какви са точно. Само да ви покажа как са подредени. Преди действително да са докоснати от гостите. Тук са различните видове десерт. Искам да ви покажа колко добре е направено наистина всичко. Изключително изпипано. Ето тук има пресни плодове. Формите са уникални, между другото не са като сушените, които ние си купуваме в България. Тези са като пресни и отвътре дори е леко хрупкаво. Пъпеш, може би грейпфрут, мандарини. Много е интересен. Наистина ресторантът е много красив, много чист, изключително поддържан е целият хотел. Вие сте видяли вече и стаите. Всичко е на много високо ниво. Има още неща, не мога да заснема всичко. Ето така изглежда ресторанта. Много голямо пространство. Наистина много хубав ресторант. И така. Това е изгледа от нашата тераса на хотелската част. Тоест една от хотелските части на Ксанаду. Тук отдолу е басейн, то се вижда. И добро утро на всички. Днес е петък и ни предстои едно пътуване с лодка, с яхта ще ходим на някакъв райски остров. Там ще се гмуркаме, имало някакви много готини рифове. Така че ще видим какво ни очаква днес. Има добри отзиви от някои от колегите, които присъстват и които са били вече в Египет, са посещавали тези места. Така че ще ви запознавам и вас. Надявам се да е наистина много готин и вълнуващ ден. Така че до после. Ай! Тървената отдясно, това е Шери Стрит. Тук вече тя пешеходно около 400 метра. Магазини, кафенета и така. Мацка, ау, много си мръсна, ма. Много си мръсна, виж се. Влизаме в Хургада Марина и сега сме се запътили към яхтата, където ще ни чакат за трипа, който имаме днес. Ето това е групата отпред. Welcome Las Vegas Хургада. Ето това е пристанище. Като на всяко пристанище водата е много мътна и може би единствените пристанища, на които водата не е толкова мътна, е в Гърция. Ето тук сега ще вземем оборудването, което ни е нужно за шнорхелинга, за дайвинга. И се качихме, взехме най-стратегическото място, точно на носа, т.е. на втория етаж. Но сме на едни шезлонги и е много готино. След малко потегляме, взехме си шнорхели, маски, плавници, който каквото му беше нужно. Какво правите, бе? Само цигари. Шегувам се, бе. Потегляме от пристанището и се отправяме в дълбоки води. Вижте колко е красиво. Тук вече как хубаво се вижда. То даже и тук по това има корали. Маля, тук е много яко.
стоиш? Ник, какво става? Добре да се чувстваш. Хареса ли ти? Иване? Уникално, просто не знам дали ще види на кадрите, но това е най-якото място, най-якият риф, на който някога през живота си съм бил. Да, хора, рифа е уникален. По-готин е отколкото на Малдивите и на Сейшелите взети заедно. Всяко от тези места си има своя жаргон. Тук е много цветно и много красиво. Рибите иначе са същите. Уникално е. Сега отиваме на плаж и се качваме в тази лодка и ще ни откарат там на брега. Тук също има риф и ще е много яко. Слизаме от лодката и това е остров Парадайс, популярния, на който водят всички туристи. Да видим сега какви са... Да ни водиш някой блог по YouTube? Да, имаме страница. Уважаеми, вече се намираме на летището в Хургада. Заминаваме се, за съжаление, това беше последният ни ден. Днес е събота и се връщаме обратно към България. В момента тук е 24 градуса и ще бъде 30 през деня. В София прогнозата показва, че ще е 4 градуса. Така че климатизирането ни ще е само в самолета. И така. Беше много готина екскурзията ни, инфотура, който направихме и хотелите, които посетихме. Така че Египет определено се заслужава като дестинация. Има много неща, които да се видят, много история. И в същото време е доста мръсно извън резортите. Но има интересни неща. И така, до нови срещи и до следващата дестинация.